Някакъв орел. Игъл. А така. Игъличо. Аз съм от телефон. Окей, от каквото искаш. Все тая. Чакайте да се изключа браузъри, глупости. Steam-чета, прави някакъв апдейт. Направи си сервер на Minecraft премиум. Не, той ще бъде за събове, няма да бъде премиум. Забравих за... С процесор i5 4460 ще... Да, ще я подкараш, мисля. И то без проблеми май. Нали... Имаш и по-добър избор, но... Мисля, че без проблеми ще я караш. Бич. Знаете ли какво? Аз съм нагъл. Аз е от тука и ще се превъртам на ляво. Надявам се да се превърта на ляво. О, бе! Кой се фърли, бе? Брат, имаме хак! Имаме хак! О, тия се самоубиха вече. Рипстрим. Какво стана? Какво стана? Не е рипстрим. Не. What? Защо ме карате да излизам от играта и да влизам отново? То спич къде, бе? Къде си, брат? О, мага, той мина зад мене. Ох, той пич лагва като изрод. Да! Приемаш хора в GTA, приемам. Каква видеокарта ми трябва да играя GTA с тебе? Еми, просто... Виж, какви са изискванията. Мале, това да не е от уния шибалите самолечета само. О май гад, добре, от добрите. Казаше за сървъра. Да бе, казах, че ще направя сървър за събовете. Няма да е премиум. Всеки ще му си игра от събовете. И ще си е, нали, 24-7. Йоло! Половината умряха. Къде е това, бе? Оооо, рип бесерал! Направо го унищожих, ама... We have a problem! Нещо от двигателя не ми харесва. Брат, къде е това, бе? А, ето го. Двигателчето не ми харесва. Не! Абе, да се факаме, защо? Защото пич дойде с мене. Не такой. Пич, спри да питаш това за GTA-а. Много ясно, че ще ти върви GTA-а, да фак. Аз съм даже със същия комп. Ама няма кой да погледне просто. Слушаш и народно. Често казано не. Нали, ако някой пусне нищо, няма да му кажа, обаче така да си го пусна сам, не. Защо има снайпери, като отгоре има RPG-та? Ако мога да знам къде са тия самолети? А. О, цели го! Мале, бати късмета! Тук трябва да има таймаутче. Е, бати късмета извадих. О, мага! Не! Това беше епик! Жалко, че нашите умряха. Къде ли отиде тоя пич? Пич, какво стана, бе? Снайперинюто. Ииии, не мога да те... Оцеля, бе, брат.
Не мога да оцеля. Уууу, на ко съм да му се не види? Лад, чакайте. Кутията на компа, която е твоята... Добре. Напред... What the fuck? Кво напред то пич, бе? Сериозно, никой не знае. Чури новата песен на Гери Никол. Разбрах, че има нова песен, ама не съм я слушал. Защо да я слушам? Аллах Акбар! Браво, бе, нашия го уби. Раунд Уинър. Слушаш ли Кондио? Слушал съм го. Айде сега. Ще може ли да стримам? О, брат, нямам идея. Хазард, казах ти, не го спами. О, фак, май лайф, някому оцели. О, фак. Къде са тези? Някой просто се самоуби без да направи абсолютно нищо. Аз трябва малко да регенна. Не! Кой остана? Леле, мале. Останаха много живи. Пичове, нещо не мога да го владея този самолет. Това е проблем. Не мога да го владея. Нещо му стана. На двигателя. Здрасти, мен! Ей... Защото той взимат половината пари. Оле, мале, как ще да се фърля Нескови GTA 5, окей. Дай ца снайпер, снайпер, снайперинио. Не, брат, не, не, не. Не, не! Ай, брат, ще те кикна следващия път, те бати ретардите. Честно. Фак! Аз ви казах. Ще има ли CSGO? Няма да има време за днес CSGO, така че... Утре нещо, ако остане време, така за едно стрим, че малко късно, не знам. Какъв готин звук. От тук като започва, никога не ми върви. Мале, осъзнавате ли колко близо минах от главите им? Просто осъзнавате ли го това? Знаете ли какво? Аз тия не мога да се прибират гумички. Фак. Браво, бе! Само един бисерала е срещу мене. Леле, мале. Всичко зависи от мене. Проблема е, че аз съм много зле. Още само да кажа, че това е GG. Аз не го виждам. Oh my god, той е застанал там ли, бе? Е, няма как аз трябва да се взривя в него. Ако се взривя в него, мисля, че той ще спечели, защото аз пръв се... Oh my god, имам мега брутална идея. Не се получи. Rest in peace. Айде оцелиме, де! Давай! За да спечеля, но... ще ми отговаряш и моля. Пич,
Ако съм изпуснал нещо, съжалявам, но не мога да чета абсолютно всичко. Така. Не, ох, добре, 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 че останах тук, защото може. Но това се фърля. Кой топи, че самолета? Крадеца. Йоло! Добре, никой не умря след първата вълна. Опа! Аз се самоубих! What? Ти баваш ли се? Ти е баваш ли се? Бавам пъй колкото мен. И матч лузър вече. Матч лузър, фак. Пускаме сълза.